Здравейте, аз съм Николай Петров, инженер съм по електроника и в момента съм заместник-управител в българска компания. Занимавам се в последните 7 години с разработка на всякакъв тип електронни устройства, като в свободното си време се занимавам с Internet of Things и разработвам хобби електроника. С вас ще се видим в курса DIY Smart Home Automation септември 2019. В курса ще програмираме и изглобим 5 различни прототипа, с които нашата къща ще стане пълна. Ще включим лампи през телефон, ще регулираме температурата в къщи, ще измерваме консумираната от нас електроенергия, както и ще направим поливането на цветята лесно като детска игра. Запишете нашия курс DIY Smart Home Automation септември 2019 година и направете вашия дом по-умен. Очакваме през септември!